Продължаваме с политическия анализатор Зорница Илиева. Госпожо Илиева, падна забраната за разходка в парковете почти в цялата страна. София, Варна, Пловдив, Бургас. В големите градове. Да. С две заповеди, специално говоря за София, така несъвпадащи като указания на кмета Фандъкова и на министъра на здравеопазването, имаше разминавания и така и не се разбра спортуващи или с джокинг, нали, могат ли да влизат в парка или не могат да влизат. Сега ще ви кажа. Пред мен е табелата. Преди 9 часа и 30 минути и след 18:30 кучета и спортуващи. О, кучета спортуващи и на колелета. Иначе не пише за колелета, а родители с деца между 9:30 и 18:30. Но пък защо решиха децата да бъдат до 12 години? Ами смята се, че това са най-малко уязвимите, смисъл. Да. Сега не знам дали точно до 12 трябва да бъде, но децата малко се заразяват от коронавирус. Това е факт по целия свят. Да, днес генерал Мутафчийски каза за 4 заразени деца днес. Генерал Мутафчийски, по принцип, той е един от стожерите на тази страхова невроза, която се практикува и у нас, не само в Австрия. Но това в рамките, нали, така, на по-шеговит тон. Но все пак той остана привърженик на съхраняване на твърдите мерки срещу коронавируса. И предполагам, че като професор медик, така изявен и познаващ ситуацията на здравната ни система, се грижи и за тя да издържи, между другото, защото той е натиск е пара върху здравната система. И от тази позиция разсъждава по този начин. Да, но Бойко Борисов каза, че обмисля по-рано да отмени. А пък нашия премиер реши да разхлаби мерките. Това беше преди 2 дни, но, да. Сега не можеше да постъпи по друг начин, просто защото в цяла Европа се въвеждат нов режим. Навсякъде мерките се омекотяват, някъде отпадат изцяло. Това са решения, които са обсъждани на срещата на върха, между другото, защото там и мерките са обсъждани, не само парите и финансите. Добре, как приемате тази забрана да не се ходи в малки квартални градинки и междублокови пространства? Толкова са противоречиви всичките тези указания, толкова изглеждат нелепо, че трябва да ви кажа, дори служителите на реда, които спират, нали, по тези пунктове, които са за да не се напускат градовете, се чувстват неловко, когато трябва да слушат обясненията, често пъти, разбира се, измислени, или пък в общи линии, когато някой решил да излезе извън София и каза, ами отивам на село, защото трябва да си кроя лозато. Кво да кажеш? Такъв е периода. Да. Това се прави. И така да спреш тези хора, просто е неудобно на служителите на реда. Но това е положението. В края на краищата издават се заповеди, по принцип те трябва да бъдат спазвани, за да има ред в държавата. Не, и когато се казва, че е въпрос на здравето и съхраняването на човешкия живот, всичките са трябва да ги съблюдават. И в Европа се съблюдават. Знаете ли, аз не съм съгласна, когато се каза, българите не спазват, не са дисциплинирани. Не е вярно. Трябва да ви кажа, за много кратко време, може би от страх, може би защото в края на краища видяха какво е по света, съобразяваха се. По-голямата част виждате, от хората. В градините вече си имаме график. Обаче другата новина, която идва сега в последните минути, е още по-интересна. Махат КПП-тата в Филиповци. Ами защото това, ако и там са получили сигнали, че назряват бунтове или гнева ще бъде такъв, че нелицеприятен и неудобен за властта, нормално е да ги махнат. Още повече, че са в унисон с обявените мерки. Там, да. Едва ли се е решил проблема? Мислите ли, че някой знае в край на краищата този COVID-19 обявиха пандемията преди общо да се знае какви са пораженията. Нали? Знаете, там има някакви норми за да се обяви пандемия, но тя така ли иначе е обявена от Световната здравна организация. Никой не знае кой, как, кога е разпространил това нещо. Какви ще бъдат последиците в крайна сметка от тази вирусна криза? Кога ще може света да се справи с нея? Примерно аз имам информация, в Турция се много работи сериозно за техните учени за ваксина и даже отбелязват, днес мисля, че някъде срещнах в турската преса, посочени са 5-те
мерки, които са взети, които са довели до един добър резултат. Смисъл, че от няколко дни там броя на излекуваните са повече, отколкото са заразените. Което, ако отговаря на истината, то наистина си е така успех, с който могат да се похвалят. Въпреки, че има други неща. В Турция, например, не са се... Разбира се, коронавируса е на първо място в медии, на вниманието на гражданите. Да. Ограничителните мерки бяха много сериозни дни наред. Знаете, че там е месеца на Рамазана и турците да ги така изолираш в такъв един период, това си е сериозен натиск върху обществото. И въпреки всичко, там медиите съобщават и за случващи се и други събития. В Турция е интересно. Обаче какво ще кажете за това изявление преди малко на Мутафчийски, че отпускането на мерките, както е случая да, с парка, има... е парадоксално. Парадоксално, защото аз ви казах, той е привърженик на твърдите мерки, защото се притеснява. Той даже обяви, че може да има втори и трети пик на болестта и тогава дали нашата здравна система ще се справи. И като медик разсъждава точно по този начин, страхува се от тези предстоящи сега празници, дали няма да се предизвика ново нарастване, нали, да, на заболеваемостта. Ако на практика се получи това нещо, то би било един добър повод за нови такива мерки, които отново ще ограничат демократични права и отново ще предизвикат една ситуация, която ще се натрупва като негативизъм сред обществото. А това е, между другото, пагубно. Цялата тази ситуация е нож с две остриета. От едната страна пазиш здравето и живота на хората. От друга страна се срива и икономиката. От трета страна духовното и психическото здраве на хората е разбито. Как ще се възстановят тези? Наистина... Как ще се възстанови това общество? Не само икономиката, а и обществото ни. Как ще събере тази енергия, за да възстанови бързо? Защото наистина ще се наложи доста бързо. Наистина започваме да живеем в ново време с нови нрави. В един сюрреалистичен свят просто живееме. А че света, те всичките го повтарят в хорор, едва ли не по целия свят. Света ще е нов, света ще е различен, света е такъв какъвто не го знаеме. Гадае се. Просто като някакви касандри сме станали всички и всеки развива някакви теории, включително и конспиративни, които са между другото най-любопитните. Така е. Как обаче ще се промени светът? Вие днес сте публикували една интересна статия, която е и поводът да ви поканя в днешното издание. Игрите за надмощие след кризата с вируса редят нов геополитически пъзел. Ваша статия, която е доста интересна в днешния брой на Левия вестник Дума. Вижте, аз се спирам тук за промените, които са в геополитиката като цяло и явленията, които наблюдаваме през последните няколко седмици, отношенията между играчите на геополитическия терен, разбира се в битките им за номер едно, Съединените американски щати, Китай и съответно Русия, като по-голямата част от материала съм акцентирала върху престрелките, които има между Вашингтон и Пекин. Вие знаете какви изказвания се прави от страна, примерно на президента Тръмп, който се намира в една много сложна политическа ситуация. Предстои му избора за втори мандат, но нещата с този коронавирус объркаха много от неговите предизборни планове. Не само планове. Неговите, на много хора. Говоря специално за неговите, защото избирането на Тръмп или преизбирането му за втори мандат или съответно излизането му от Белия дом, това ще се отрази на целия свят. И ще има коренна промяна, нали, в геополитическите ветрове, защото вие знаете как стоят нещата в партията на демократите. И там, ето днес, например, Нанси Пелоси, която е водеща фигура в демократическата партия и там... Негова добра приятелка в кавички. Да, конгреса на представителите. Тя подкрепя изцяло кандидатурата на Джо Байден. Един политик, който се смята, че така има доста... Той нямаше ли някакви напрежения с Украина и сина му? Да? И сина му, това не са напрежения. Там си имаше конкретни обвинения в корупционни сделки. Сега, в Източна Европа тези неща се приемат малко по-различен начин, отколкото в Съединените американски щати. Но така или иначе, ако той е кандидата и съответно ситуацията, в която се намира икономиката на щатите попречи на президента Тръмп да възстанови своето влияние. Все още си има своите привърженици.
да бъде отписван, нали, от битката за Белия дом, това е просто недълновидно на този етап. Но е сложна ситуацията, защото и безработицата расте, и всичките тези трилиони, които се изсипват за подпомагане на икономиката. Самия факт, че предостави на губернаторите на отделните щати да взимат решенията, за да не ги противопоставя срещу себе си, да не дава храна, нали, например, на CNN, която си е изключително рупор на демократите. Всичко това говори, че ситуацията му никак не е така благоприятна, поне на този етап ще се наложи наистина да в чудеса от храброст да прояви, за да може. И то главно в икономическата област. Защото той с тези обещания дойде и спечели първия си мандат. И сега един от начините е да обвини Китай, Пекин, за това, което се случва по света, като виновник за коронавируса, като това, че не е споделил веднага. Даже специалисти казват, че коронавируса няма да изчезне с идването на лятото. Това божа работа, както се казва, защото няма учен, който да има... Учените просто са разделени в мнението си по целия свят. Говорихме с вас и за мерките, и за Бойко Борисов и генерал Мутафчийски. Сега виждам, че в Италия критикуват вече плановете за разхлабване на мерките срещу заразата. Ами в Италия има такъв страх наложен, защото там наистина ситуацията беше повече от сложна. Удара и загиналите са в такива количества и размери. Здравната им система не издържа. Една от причините канцлерът Меркел, освен да се справи и да излезе така с открито чело, както казваме у нас, е, че здравната система на Германия е организирана по начин, който не само издържа, а която продължава да действа като една немска машина. Така е, да. И е пример за цяла Европа. Ето, например, сега това е камера в реално време. О, това е Милано. Да. Дома от катедралата на Милано. Да. Празна. Ами, аз не знам дали и тези дни е така, защото има ли известно... Не, така е, защото това е в реално време, да, точно в този момент. Да. Хората трудно... Знаете ли, адаптацията след като 2-3 месеца си бил затворен вкъщи към... Този площад винаги е бил пълен с хора. Не само, че е пълен, там просто от туристи не можеше човек да се размине и не може да намери място да се снима. Да. Пред катедралата, която е великолепна, разбира се. Като всичко в Италия. Знаете, че Италия е музея на Европа, в крайна сметка. Понеже сме още в Италия, аз срещнах една новина, не знам какво значи това, но Италия ще ли да предложат на туристите антивирусен плащ? А, за плажовете, да. Какво ще бъде това? Ще ги обработват, нали, с дезинфектанти и такива. Не само плажовете, пясъка, да, нали, ами всички там чадъри и така нататък, за да могат да бъдат сигурни, защото туризма е сринат, както между другото и у нас. В крайна сметка у нас също се предлага да са безплатни, нали, шезлонгите, чадърите. Разбира се, държавата ще компенсира тези. Ама хубаво са го измислили като заглавие антивирусен плащ. Да, антивирус. Ами, умеят ги тези неща. Така, да. Когато е находчиво, когато е остром, е като тази песен македонска, която е за... която вече споменахме. Искате ли да чуя малко от нея? Която вече споменахме. Ами, хитро е направено. Така, да, приятно е, въпреки че, нали, стара песен. Вече коментирахме партизанск. Но текстът е много актуален, закачлив такъв. Създава настроение. Ето, това е майсторлък, знаете ли. В тази криза, в това, когато всички сме потиснати, изведнъж един свеж полъх. Да приемеш кризата от друга страна. Нека да чуем заедно с вас малко от нея. Що беше фино пред карантино, корона, чао, айде, чао, айде, чао, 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 дайте кафана, екипа сбрана и на куке полудиме. По четири дзида, къде да идам, корона, чао, айде, чао, айде, чао, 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 и пак по-старо, да живне народ, махе се препородиме. Наистина измислено. Измислено, така, да, остроумно. И освен че създава настроение, така енергия.
да си отива, а пък ние ще се оправим. И пак мечтата, нали, за кафаната, т.е. кафенетата, да, където могат да се пият и кафетата, и бирата. Ами, душите са стегнати на хората. И адаптацията ще е много трудна. Трябва да ви кажа, народът ни е толкова потиснат, че страховата невроза ще има последици. Особено за по-лабилните или по-възрастните хора. Вижте, те са... знаете ли, толкова жал ми става по време на празниците, когато затвориха пазарите, знаете, зеленчуковите. Всички хукнаха в големите вериги, не? Да се редат на опашка и обикновено възрастните хора там. Се редат с едни тъжни очи, с едни физиономии такива. И вика, що ни затвориха пазарите? Всъщност спечелиха веригите. Да, в интерес на истината. Бях... Вериги, които, извинявайте, ако ви прекъсвам, просто да, само да допълна, които не се постараха български стоки да ги направят така, да ги предлагат, както ги предлагат същите вериги навсякъде в Европа. Да, отделни от хората, штандове, да, където е надписа, нали, България. Мога да ви кажа, например, в Австрия, сега я давам за пример днес, но понеже така или иначе следа събитията там. Примерно австрийските вина са с капачки със знамето на Австрия. Произведените, защото те произвеждат много вина. Бели и червени, всякакви са добри като така. Защо в България? Да, верно, че нашите винзаводи, по-голямата си част, не са собствениците българи. Но когато отидеш в магазина, ти не можеш да разбереш даже надписите на тях, не са на кирилица. Не можеш да разбереш кое вино е българско, кое не е. Ей така се грижат държавите за собственото си производство. Така е. И във веригите са сложени на отделни щандове местното производство. Всеки да отиде да си избере това, което иска. Аз трябва да ви кажа, понеже слушахме и тази песен, за първи път ми направи приятно впечатление и премиера Борисов, който в колата, нали го видяхте, да, ние го излъчихме преди това. Ами трябва да има такива моменти. Ние защо? Това е... Знаете, много го критикуваха за това, но аз смятам, че имайки предвид братска Македония, да, аз много трудно казвам Северна Македония, но така или иначе. Това ни е най-близкият народ. Ето това е нещото, да приемаме, че те са направили нещо, което е наистина приятно, което ние не само го разбираме, то звучи някакси като наше. Да. Така че много сполучлив ход от негова страна и затова не се присъединявам към критиките, нали, че айде това, че е в джипката и че я слуша. Нека я слуша. Тя е създаваща настроение. Знаете ли, могат да ни обвинят в много звучи, неща, нали, но имаме... По-нашенски звучи. Имаме нужда от тези неща. Разбира се. Да. Ние имаме нужда както да се спазва някакъв ред, който иска генерал Мутафчийски, така и да се даде надежда на този народ. На този народ да се предложи нещо. Ето тук е работа на интелектуалците, на творците, които да не ми непрекъснато втълпяват в какво страшно време живеем, а това време да го възприемаме и по такъв начин. Ама един проблем не е толкова тежък, ако е в по-приятна среда. Разбира се. Както са направили македонците. Да, разбира се. Това те откъсва, може да е за и няколко минути. И веднага благодариха за това, да, че са били почетени, оценени. Виждате от премиера на България. Да. Какво... Това е важно. Ето, това е така наречената мека сила в политиката и тя е много важна. Ако това се умеем да го правим, не само по този конкретен повод, да, а изобщо, това вече ще бъде, защото нашата и дипломация, и политика страда от липса на такава. Ама управлението вече, както пишете вие и във вашата статия, ще премине на друг етап. Разбира се, в целия свят. Да. В целия свят, защото коронавируса се оказа в крайна сметка едно политическо оръжие. Без значение как е измислен или как се е получил или прилепли и какво да е. Абстрахирам се от всичките тези конспирации, да ги наречем. Просто в момента се използва като политическо оръжие. Насякъде по света. Ама вие видяхте, че всички заплахи, трета световна, ядрена, водородна война се оказаха излишни. Войната се оказа с нещо, което не се вижда с човешко око. Първо не се вижда и второ, не може примерно да се оцени. Ето,
вчера ли онзи ден, излиза съвместно изявление на президента Тръмп с президента Путин за срещата на Елба, която 75 години от тази среща... Те на си размениха, да. Да, съвместно такава, нали, изявление. Ако не сте... И което трябва да ви кажа, се посреща на нощ от определени известни сили и същото време се посреща с, така, с разбиране за тези... Аз мисля, че отношенията между САЩ и Русия и Китай след пандемията ще бъдат съвсем абсолютно различни. И въпросът е тук дали ще се направи, както аз вече имах възможността да кажа, Нова Ялта, или ще се конфронтират до начин, по който да търсят изход от ситуацията чрез пророк, война. Преди много, доста война. Време го написахте. Ако не сте ходили скоро в Рим, да ви покажа как изглежда в този час на деня. Ох, то прекрасен Рим. Да. Как, колко е тъжно. Е, това е тъжна Европа. Да. Тъжна Европа, в която, между другото, не бих искала да я въвличат в геополитически борби. Ако имат възможност, колегите, можем да покажем и от други градове. Да, такива геополитически битки, които се водят за място номер едно от труда, както каза генералния секретар на НАТО Столтенберг, не допускайте Китай да реализира своя един пояс, един път, нали, на територията на Европа. Ама вижте, Китай в момента в НАСА примерно 176 броя мотриси за метрото, което Турция или Анкара строи от град Истанбул до новото летище. Затова метро трябват нови мотриси. Ето Китай има, независимо от коронавируса, независимо от това, че икономиката му се срива, и то се срива много сериозно за пръв път от десетилетия, има достатъчно мощ икономическа, за да изнася, да произвежда. Доставила е с днешна дата, колко бяха? 6 милиона маски на Германия. Тоест, Берлин не се притеснява от това, че ще търгува с Китай. Ако всичко това почива на чисти икономически отношения, не би трябвало този свят да бъде така в конфронтация, за да се стигне до решаване на конфликтите чрез война. Представете ли си, света се е напатил, или по-точно Европа, тя е потърпевшата винаги в и първата, и втората, да не говорим за преди това войни. Аз се притеснявам от нещо друго. Дали защото не това да изживеем... е също един изход, който се предвижда от някои анализатори. Дали не трябва да не се наложи да изживеем някакъв преходен период, който никой не знае какъв ще бъде? Ми казват, че капитализма ще мине в някакъв нов етап или нов стадий. Защото с този коронавирус всъщност се прикрива, както има такива анализатори, да, които твърдят, срива на една финансова система, която беше наложена от глобализацията. Не, че глобализацията, разбира се, ще изчезне. Или както в Европа, можем ли да обясним на границите сега, както са затворени границите и гражданите да приемат, че това ще остане завинаги? След като веднъж сме пътували свободно и сме се чувствали всички граждани на Европа и изведнъж всичко това да се затвори. И тук беше важно на тези срещи на върха Европейския съюз да намери отговор на въпроса, ще бъде ли обединен, солидарен, нещо като единна държава, или ще се предостави ролята на националните правителства, защото на този етап точно това се получи на практика. Стария спор, който съществува в Брюксел, но така или иначе, при укрепването на здравните системи се оказа национална задача. Защото те, изключвайки, нали, Германия, се оказаха неспособни да издържат на такова едно напрежение. Аз мисля, че наистина ще има промяна, но дали ще можем да съхраним така психичното здраве на нацията? Ей, това е проблема. Както аз имах възможността, може би и при вас да съм го казала, да съхраним и човечността, и отношенията започна между хората. Започна да изчезва. Да, това е тъжното, защото това я озлобява. Знаете ли, самоизолацията, това, че ти можеш да контактуваш само онлайн, това, че ти не можеш да гледаш човека в очите, да се ръкуваш с него не можеш. Да. Това до известна степен... Даже Ама ето и другата новина, която е от днес, че отпада забраната за полети от и за Великобритания. Това... Ами, може би на този етап... Не избързаха ли малко? Не, мисля, че на този етап, предвид, което коментирах преди, тук преди малко, заради работниците, които всъщност те напускат страната ни. Може би това е целта, аз нямам представа, но... В Великобритания не е решен въпроса с коронавируса. Виждате, че самия премиер Джонсън, който вече, нали, на работа, казва, че не трябва да се отпускат мерките. Всяка държава сама за себе си
взима решенията. И тук вече беше ролята на Брюксел да вкара в един така порядък всичките тези решения на националните държави, защото едни са реакциите, например, на Орбан в Будапеща. Той изолира страната му, за да съхрани там наистина имат добри резултати във връзка с коронавируса, както и реши икономическите проблеми на Унгария, както наля много пари в социално-икономическото положение на населението и затова го избират вече 4 мандата. По един начин се действа. Швеция по друг начин се действа. Германия по трети начин се действа. Но така или иначе, когато става въпрос за пари, в крайна сметка Брюксел трябва да намери изход от ситуация, защото страни като Италия или като Испания, както казва президента Макрон, те са затънали в заеми. Те не са в състояние да ги изплатят. Старите сега искат нови заеми, безвъзмездни, разбира се. И тук вече Брюксел трябва да вземе това соломоновското решение. Двете предложения, които са, нали, начина по който с кредитни линии или тези безвъзмездните заеми, които да се дават, така да се комплектоват, че да могат всички така да получат нещо и да са съгласни с едно единно решение, за да се съхрани единството. За да може и Европейския съюз да остане и геополитически играч, защото натиска, примерно от Съединените американски щати, от другата страна един път, един пояс. Също, вижте хотелите в Италия, кой ги купува? Китайци. Сега, да. Може пък да не е толкова лошо, но в крайна сметка... Ама да не се случи същото и в България, ако нещата продължават? Ами, затова трябва да се внимателно да се процедира, да се анализират предварително нещата, три пъти да се мери, за да се реже веднъж, да се спазва мярката, защото от една страна Китай си има своята политика. Дали ще е мека сила или една такава стратегия, каквато имат един пояс, един път, това е геополитически играч, достатъчно мощен, той мери сили с Съединените американски щати. Руснаци също в момента имат достатъчно проблеми. Знаете президента Путин под какъв натиск е в момента подложен от определени сили в Москва. Така че целият този етап на криза, постепенно като отшуми, ще се прояснат много ситуации и ще може да се направи по-точна преценка. Не само кой как се е справил, а как хората са оцеляли в цялата тази ситуация. Много ви благодаря за днешното гостуване. Сега е време за реклама, новини и се връщаме отново в студиото на Делници.